24-та разкриваме тия цистерни. И оттам дърпаме на първа еднородни вагони се чеш всичките. Цистерната жълтата я даваме на втора, връщаме се със състава, взимаме скритите цистерни и тех на втора. Оттам първо взимаме един F от първа, даваме го за предохрана и оттам всички останали вагони се дават на първа. Четвърта прави. Има ли дистанция? Чай, ще ги набутам малко ние вагони на там. Айде сечи сега цистерните белите и да теглиме, даваме ги еднородните вагони до жълтата цистерна, ги даваме на първа. Разбраме, нали? Добре, теглиме и правиш първа веднага. Така, първа имам, нали? Първа имам, набутваме на първа група вагони до жълтата цистерна. Сечеш всичко, което са покрити ефове. Чакай да ги дам на дистанция да ги съберем с ония еф. Така, сечи ефовете. И излизаме с тази група вагони да дадем шеловата цистерна на втора. Добре, теглиме и правиш втора. За една цистерна. Така, правиш втора. Втора имам, набутвам на втора. Там ще правим еднороден товар. Айде, втора готова от мене. Сега теглиме, взимаме от четвърта цистерните. Правиме втора, оттам излизаме с тия вагони, които са до локомотива. Излизаме от първа, взимаме първия F покрит вагон и го правиме пред охрана на бензина. Оттам с всички останали вагони скриваме пълния вагон с дърветите, ще го скриеме за момент на четвърта и ще го направим на опашката на влака с ефовете. Разбраме, нали? Имам четвърта и... Имам четвърта, бутам на четвърта, взимаме четирите цистерни. Пътническите ги сечеш, пътническите нема ги взимаме. Така. Тегли. Правиме втора бензина. Добре, сечи всички цистерни и излизаме с тия останалите вагони. Тия двата вагона сега Ж вагона и тръбите ги крий на четвърта пак. Крий пак на четвърта да остане само платформения. Крий четвърта. Давам на четвърта. Опа, колега, не си завъртял, пак ме пусна на втора. Ами не, първата,
имам четвърта, бутам на четвърта тогава. Значи ще ги сечеш тия двата вагона с тръбите и пълния же вагон. Да, ги сечи. Така излизаме да вземе един F за предохрана. Двата ги сечеш. Двата да остане само платформата. Ма ти го взей този, нищо, няма проблем. Трябваше да ги оставиш, да, те са два там, добре. Да, виждам, и два са. Така, отиваме сега на първа за предохрана. Имам първа, бутам. Така, на първа дистанция има ли? Така, прикачих се, нали? Да. Добре, значи дърпаме, сечи единия F покрит вагон. Сечеш единия покрит F и дърпаме напред. И го даваме за предохрана. Това ли имаш може да не го бутне никой? Казва. Няма. Така, сече ли първия F? Да. Дърпам. Тук отсам да ми дадеш за предохрана на бензина, колега. Айде прави втора. Втора прави да го дам на бензина. Добре, сега се чиги тия къде са си останали до локомотива, бензина е готов и оттам се връщаме на това. Връщаме се на първа. Връщаме се на първа сега, ще оставим този пълния вагон с дървесината, който е. Така, правиш първа и бутам на първа да оставим дърветията. Първа имам. Оставяме го този вагон там. Прикачваме го към състава. Видео вагон искаш ли? Прямо време. Така. Много слъж на машината. Браво, браво. Добре, сега от татъка сече готов, нали? От татъка отиваме и взимаме вагона с тръбите и вагона с дървесината, другия който са. Само, че тръбите ще трябва, даже вземи само дървесината. Вземи само дървесината, да ги дадем, те са за едно направление. Бутаме ги до другия вагон с дървесина, оттам излизаме и взимаме тръбите. С платформа предохрана даваме на влак и сме готови. Така, сечи тръбите само. Тръбите ги няма, нали? Връщаме се. Може глед. Така, връщаме се. Първа прайме. Имам първа. Така, сечи ги тия дърветия сега. Само платформата да остане на локомотива. Така. Отиваме да вземе тръби. Тръби от четвърта, ги даваме и тех и сме готови и мога да, такова, и мога да разпускаме. Четвърта имам, нали? Добре. Така. Така. Да,
На стрелката ли? Да. Чакай, че те оттам ще пратят още един влак някъде по късия кръг. Така, добре. Е, аз имам видимост, тук имам CDP-то, те виждам какво правиш. Така. Да бутам ли за тръбите? Така, добре, тръбите ги взех, тегли. Добре, тук виждам при мен стрелката, няма да рейлирали вагони. Добре, окей. Така, сега с тия тръби отиваме пак на първа, заедно с платформата пред охрана ги оставяме. И машината се прикачва на бензина и заминава с бензина. Айде. Той влак ще го набутам малко навътре, за да мога като дойде за него машина да си го вземе. Давай. Така, айде, готово, сечи локомотива и прави втора веднага като излезнем. Добре, излизам, прави втора, съкратена проба и бензина да върви. Втора имам. Имам втора, бутам на втора. Така, бензина е готов, огледай за изпаднали вагони, ако няма изпаднали вагони, докладвай да заминава. Добре. Добре, заминава бензина, прави му правата и да върви.